Chat, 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 chat
mucha venena, bari bari, loco mora, decía mamá mi chai, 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 para los sushis de Isima, ay, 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 las Oh,
Специално за кралицата на Бордо. Барко Абаджим, за кралицата на Бордо. Искам да ви кажа няколко примерки за мене, тъй като младата генерация не го знава. Позицията на генерация не го знава, но ще кажа няколко примерки за мене, понеже младата генерация не го знава. Аз съм Сашо в Малишки тигра. Кой се дума? Ако все още някой не го знава добре, нека прочекава, че 40 хвърлици за мене, за да ме опознае по-добре. Викаме, имам тука! Така ти се викате, ако желава да има помасите. Поздравяйте да има. Минава си така и си продължава и си прави нещото. Има тука на Рико Бен!
Oh,
Mercedes, Mercedes, la que te llama, se me da Kiki. Mercedes, Mercedes, la que te llama, posta tu Kiki. Mercedes, Mercedes, la que te sale, la que te Kiki. Mercedes, Mercedes, amo tu vela y tu pomora. Y decía que ya se por su vida de poder. Thank you.
сега три самиката вече на специалната маса. Едната лова сърси. Пълчета. Само за Белгия и за Бордо. Thank you.
поддържание на компанията. Не, не! Нали казах, че джаса ли шапа? Аз си чекам. Саша е в отгол. И чека отгол. Какво си ти отгал я? И ме пива си на пато. И не се питава. Върти по реко. И се почва са отгол. Всички деликати, всеки са това. Oh, shit.
кереже. 500 лева подарява бабата на филсайдниката. Нека да е жива и здрава. Пожелаваме им много дълголетие, здрави и щастие в нейния цял переход в живота й. Бог да я благослови. И така продължаваме поздрав за бабата. Yes, sir.
Дюш Зайдиев да ти пожелава здравето на скалите. Лелята на Дюса и Виката, Севинчи и Мечо, подаряват 50, 100, 150, 200. Моля музика. Айде, буде! Бакан Ким Гелиор, Мустафа Джан Гелиор. Сигнали до 200. Триста. 400 лева подарява Лената на Дюса и Виката. Нека да са живи и здрави. Бог да ги благослови. Гледаме ги много са покичени. Златото тежи повече от тях. Затова искаме да ги поздравим с един тежък ключек от оркестър Нико Бет. За Лената на Дюса и Виката. Следващият музикален поздрав за Лената на Дюса и Виката от Рико Бен. Shut up,
И така на Дансинга е Лелята, на Дюса е Винката, Шери и Рашко. А, Рамо, Рамо, прощавайте, ще извинявате, ще се мадроза, но ние розовците малко въркаме положението. И така, Лелята на Дюса е Винката, Шери и Рашко. Бабата Рамо, прощавай баба, айде баба. Оригинално, само за Рашко. 100, 200, 300, хора музика! Рихове! Пороби се, чой греби се, си се лепо, зали на зърго. Пороби се, писали се, си се лепо, зали на зърго. Thank you.
Bili zdraví. Ajde, sve to što vole. Ajde, Vati. Neka da vidim kako išli da podarjavat 100, 200, 300, 400 leva podarjavat i jedna para od 20 leva. Klarnetista kade? Klarnetista. Georgi. Георги. И така Вуйчето на Грижа Виката подарява 400 лева. И така се ваде това нашия матко е. Така. Георги Буртуро пусе своя добра госпогачка. И да продължаем ги чекна джипсика. Айде Буре, пускай спокача. Благодарим оркестра. Първо вземи паричките, дали можеш само, ако не можеш ги връщам. Ще ги връщаме, ще ги връщаме, право. Връщаме назад, няма. Браво! Само напред, нали сте кафури? А в стаята къде си? Ей! Ги чекам в стаята къде си. Къде е в Германия? Германия в стаята. Thank you.
Ай, валлай. И така. Най-малката сестра на Дюса Виката. Заиграй ме, мед. Подарявам. Евро ли са? 50. 100. 150. Музика. Отпередни ги сяса и кома. И да сте се така щастливи, весели и млади. Пожелайте! Да видим какво ще подаря. 50, 100, 200, 300, 400, 500 лева! Кючек! Значи се още не се случи. Ако бе весели,
1000 лева подарява Севинчи Юсеин. Нека да са живи и здраве. Юсмен, Юсмен. Юса, видите, ви пожелават най-голямото щастие на земята. Бог да ви благослови. Преди да продължаваме с поздравите, Онай Денис. Дел 100 лева. Найден пише. Така. Продължаваме поздравите за Юсеин. Юсмен. Попаре на небо место и фамилия мое будь позор. Те бъда рапит
Благодарим ви много. За да започна, искам да направя един специален поздрав за един много специален човек, за моето Шуре, за моите две Шурета. Преди да започна да давам един музикален поздрав от Рикове за един много специален човек. Бизнесмен на махалата, който е смисъл бизнеса. Джордж Ганчев, моето Шуре и неговите деца. Асен, Станко и Мария, патроните на махалата. И неговата съпруга Найда. Един музикален поздрав за тях и за цялата фамилия Петрови. Окей, ха. Специално за Петрови. Насио и Амари, Сапра, Сапра. Желание да са живи и здрави, да продължават все така напред, смело и да не поглеждат никога назад. Само напред и да гонат върховете. Да бъдат живи и здрави моите внучи, моите внуци, внучката Анжелика Джули и моят принц Пепи. Започваме даряването. И така, започва с 50 лева, 100, 150, 200, 250, 300, 350, 400, 450, 500 лева. 500 лева до тука. Един хубав, красив, музикален поздрав за тези красиви деца тук, за моите деца. По тяхно желание. Детонация. Детонация за Ники, Елена от Троя, Кошо. Thank you.
500, казахме до тука и продължава моята карта 550, 600, 650, 700, 750, 800, 850, 900, 950, 1000 лева. Лондон, буре! Сигата сега и не се предава, как и поета и започва шоута. Всичките... Yeah.
550, 1600, 1650, 1700, 1750, 1800, 1850, 1900, 1950, 2000 лева от все сърце с пожелание за много здраве и щастие. Woo!
Ajde, Жоро! Всъщност Жоро е от Пазарджик, но пребиваваш в Германия. Значи, Жоро... Мами! Значи, Жоро подарява 50 евро и 100 лева български. Хиляда! Музика! Кабасурна, Ясин! А, Кабасурна! Кабасурна! За майката на Тюса Виката! Thank you.
Бяхме стигнали до 1000 лева. Продължаваме с същото темпо. 20, 40, 60, 80, 100, 1100. 20, 40, 60, 80, 100, 1200. 20, 40, 60, 80, 100, 1300. 20, 40, 60, 80, 100, 1400, 20, 40, 60, 80, 100, 1500, музика! Хайде, това ни е си. Музика! Завършваме малката на Дюса Сърте! Бъде, Йоги! Тежката баба от град Пещера. Ага нинджа. Бяхме сигнали от 1500. Айде, бабо! Ага перкат! 20. 40. 60. 80. 100. 1600. 20. 40. 60.
80, 100, 1700. 20, 40, 60, 80, 100, 1800. 20, 40, 60, 80, 100, 1900. 20, 40, 60, 80, 100, 60, 80, 100. 5000 leva! Ajde, lamina. Bravo, babo! Ju sa imite ti poželava. Zdrave to nas kanike i godinite na orlike. Uge, če te praviš i si. I sve tako da podaravate štedro. И така Санко подарява
50, 100, 150, 200 лева с пожелание за много здраве, щастие и любов от целия ти живот. Санко, кажи брат, какво желаеш? Нямам думи за него, просто е без коментар. Значи Асени Чудомир подаряват 100, 200, 250, 300, 300 лева подаряват с пожелание за много здраве и щастие в целия переход в живота на Тюса и Вите. Специално за Асенчо и за цялата му семейство, цялата му фамилия. Точно без.
тежката дума, брат ми. Абла, абла, абла. 80, 100, и 20, и 40, и 60, и 80, 200. Сашко, Сашко. Thank you.
повече. Окей, един ключец за Елена. От Дюрсевигна.